Ето, пристигнахме. Яна обяснява къде сме. Яна си глътна езика. На градините на Дюфон. Така ли беше? Дюпон. Те не са негови градини. Longwood Gardens се казва, защото пътя се казва. Това е паркинг лота на тези градини, нали? Ние още не сме влезнали при тях. Това е интродукцията. Така много странни, високи растения. Виж какви са тези някакви странни. Ето го входа. Влезахме. В момента гледаме. Тя кажи сега, филфилие или не е филфилие? Какво? Мръсен ли или не е мръсен? Защото казват американци, че не филия, филфилие там. Може и с къде сила, защото след хората също Коя гледка? Източен United States. Стаите мънички, така че ти си виждаш облика. нашите където са целият отгоре до долу няма никакво от него на него. Цялото си къща. Значи си е тази фала. Папрата е изникнала от корена на дървото. Стъблото. А това не знам какво е. Някакви гъби. Това не знам какво е. Там може би ще пише. Къщи сред гората.
църква сред дърветата. Не е много хубаво тук да спиш, те пилета. Дига георотия. Да видим Яна какво прави. Как те обърнем насам, сега си гледаш бутилките и играчка. Али искаш ли вода? Юши, искаш ли вода? Тук водопадчета. Ама те не познават много много. Много трева с много вода. Един ден бреза. Какво е станало? Мислихме, че заваля там. Уж бяхме не по Не. дървета, ама явно заваляха. Не стълбите снимали ли са? Да. Тук трябва някаква подходяща музика да се пусне.